В галерия не. Може хората да не са си виждали картините и да ги продадеш. Това съм го учила като родител, учили сме маркетинг на специалността. Да. Но въпросът е, че това е за човек, който има време да си примерно една година. Няма ли такива хора, които това се занимават? Има, които... Значи избери... Които във време се занимават, защото по-гледат боячи на пари. Избери си някоя друга, които ще се успеш, които смяташ, че... Да, много красиво. Но големите картини, които са с исторически събития, ще ти държа на някакво на галерията. Те казаха, че за мен ще улеснят начина, защото аз няма да ходя да подписвам да печатам 1000 бумаги пред всички градове в България и Европейския съюз като шматка. Но ще го направят. Че са да докажат... Защото при даренията пак се правят някакви дадени истории. Да, че са не са крадени. Ама на картинно изкуство абе 70 години е... Да, авторското право. И след 70 години или може да го подложиш за... Като наследник не може да го подложава, но при други условия можеш или 5 пъти да го подложиш по 5 години или 3 пъти по 7 години.